Hello. Виж сега на начина толкова ви. Златата рибка мътна. Не знаеш? Голден фиш. Триемски. Ден та голден фиш, като триемски да хвана от филис. С златната рибка хване. Страшно сте голяма двойка. Най-добрата. Много се любовилен. Запечатана за цял живот. Да, точно така. Нали моето да съм съм? Погледни ме така, любовно. Много добре говориш. Ела, така, Сашка, ела, да запиша. Биди заедно да ви снимам. No, de andre jentene vil prøve, Katrin vil ikke gå av. Har dere sett takk gutten? Hva sier du da? Kristoffer, kanskje du prøver litt? Ja, til kjøpet må du bli. Kanskje noen av de andre jentene har lyst til å prøve? Hva sier du da til gutten? En kostel har han sett, takk. Ja. En kostel gutten, vel? Къде има царевица, бе? Там е по който гледа. Сурова? Да. Ядете? Да. Тия са ненормални. Кои, бе? Голеке. Как си спедвал върху тарабите? Хайде малко движение. Зморе ли се? Швитно. Много ме е год да го тегне така. Шерпите от България. Хайде още малко. Добре, айде, сядай. Батерията свърши така. Може би иска се качи също. Аз искам. Айде, качи се. Можеш ли моето момче да ги буташ? Да. Там всеки е като. И кои? Тримата му. Тримата, бе, айде. Да падне на него. Как ще паднете, бе? Той ще ни обърне. Добре, той е толкова внимателен. Айде, папа, ходи. Айде, гостите да ме, Андриянка. Айде, ела, бе. Като ръждеш. Къде е твоята пита? Да. Тери! Тери! Откъде нали ще ме отчупиш? Там се вижда нещо. Пакистан. Та башко е страшен, виж как ги дърпа. Кавадар. Лек. Града не знаеш къде са. Да бе, тук са под контрол винаги. Страшна сенка от стражите. Ти ще ядеш без си милил ръцете. Логично чисто. Кой ти направи забележка? С коя? Без да съм си взимал всичките. Чисти ръце.